Здравейте, драги зрители, приятели! Добре дошли отново на територията на Българи ТВ и Испанел. Мястото, където предлагаме различния поглед към случващите се събития в обществото, в социалния свят. Поглед, който да задълбочи нашето разбиране относно това, което се случва относно предстоящите, миналите, настоящите събития, техния отзвук в обществения, в личния живот на всеки един. Мои гости днес са Яна Първанова от Сдружение Хуманен Алианс. Здравей, Яна! Здравейте! И Николай Първанов, също от Сдружение Хуманен Алианс. Добре вечер! Здравей, Николай! Поканял съм ги както като семейство, така и като двама успешни хора, занимаващи се с обществена дейност и с предприемачество, за да могат да разкажат своята, да споделят своята позиция относно този, както може би твърде така наболял и актуален проблем за равенството между половете. Мисията желана ли или нежелана? Възможна или невъзможна? И въобще равенството между мъжа и жената, а вече както е модерно в съвремето да се говори за втори, трети, четвърти пол, т.е. нароиха се много така бих казал, производни на социалния пол, но доколко това спомага за изграждането наистина на едни устойчиви, здрави отношения в семейството, между мъжа и жената, оттам и към децата. Ще е интересно да споделите така вашето виждане и като семейство, и като хора, които така имате и две деца, отглеждате ги, радвате им се, предполагам, да, възпитавате ги също, което е отговорна задача. И понеже в съвременния свят това може би е най-тежката борба, която се води на всички фронтове, води се без ясни правила, дълга и изтощителна, бих казал, това е борбата за човешката идентичност. И понеже там много често човек дори без да си дава сметка може да стане жертва на определени внушения, на определени идеологии, които, както виждаме, настъпват и изискват от човека едни отговори, които, ако е възможно, ако не е възможно той да даде по-скоро, го забиват да става пасивен, да става подвластен на определени внушения, да бъде лесна плячка, бих казал, на съвременни течения, идеологии, които тласкват човека точно към, ограбват го към идентичност и отласкат към едно, бих казал, разбиране, твърде ограничено и твърде посредствено за самия човек, а оттам и взаимоотношението между половете на чисто биологично, материално ниво. Но интересно ще е да споделите и вие вашето виждане. Да започнем с тебе, Яна, като дама. Ами здравейте! Отново така благодаря за поканата. Темата ни се е много интересна. И мене като жена лично така доста ме вълнува. Така съм си мислила, че повечето пъти като чуеме въобще думата равноправие, така по-скоро я свързваме може би вътрешно с думата правда. И въобще и по-скоро, нали, с равните права, частично за жените. Разбира се, смятам за по-слабия пол, дали е така, вече ще решим, предполагам, до края на
вечерта и още така една, това, което търси всяка човешка душа, нали, справедливостта. И така, аз поне мои наблюдения, виждам, че чисто социално, в социално отношение, правата между мъжете и жените така вече са изравнени. Поне дори в някои държави се смята, че везните вече са се наклонили в полза на жената. Дори наскоро излязоха разни социологични проучвания, статистики, в които пък се оказа, че България на първо място като страна благоприятна за развитието, кариерното развитие на жената, дори на второ или на трето място сме по дял на жени, които работят на така на ръководни позиции, политиката и бизнеса, което е така доста интересно. Но, нали, както казах, като че ли, нали, в социално отношение правата са изравнени, поне в западния свят, докато някакси паралелно с това, аз поне забелязвам, че много феминистични движения стават все по-ожесточени дори, така, дори още по-недоволни от нещо. И така съм си мислила, че битката вече не е толкова институционална, въобще е свързана с приемане на някакви конкретни закони, ами по-скоро емоционална и затова и трудно измерима. Така не може да я измериме с някакъв калкулатор. И въобще като стана въпрос за внушения, така аз съм си мислила много, така и забелязвам много големи промени в начина, по който примерно се правят съвременните филми. Нали, не знам дали вие сте забелязали, то е очевидно. Някакси, че все повече се политизират посланията и много засяга точно тази тема за равноправието, но някакси, не знам, аз при мен, поне при мен, така създава едно усещане за някаква едноизмерност. Нали, започвам от филмите, защото така, като стана въпрос за тези внушения, нали, аз намирам въобще цялата поп-култура в момента много повлияна от различни нови, модерни, прогресивни логи, а и са много такъв, как да кажа, отражение на социалната действителност, въобще формират така емоционално въобще нагласите нашия, в който дори един човек приема себе си, света около себе си. И така в този смисъл, нали, забелязвам, че напоследък много филми се правят точно най-вече въртейки се около жената, нейната еманципация, нали, осъзнаване на нейното могъщество, нали, че жената вече може да прави и да е можеща и правеща всичко наравно с мъжете, което така за мен е една висока изтощителна летва, може би за много други жени. И така много пъти съм се чудила защо лично мен това не винаги ме вдъхновява, въпреки че съм жена. Нали, пък сега наскоро се появиха дори много масово различни ремейки на класически филми, нали, под претекст, че в миналото мъжете се заемали главната роля, повечето главни роли, и съответно се направиха женски версии. И това си мислех, че, нали, тъй като и аз чудех защо, примерно, аз не се чувствам, като гледам такива филми, не се чувствам достатъчно вдъхновена. И така съм си мислила, че, нали, този поглед е някакси много буквалистичен и много упростява така сложната човешка индивидуалност и душевност. Например, на мен лично ми липсват силни мъжки образи, които носят някакви достойни, благородни черти. Така някакси това, като гледам, примерно, един силен мъжки образ, който носи някакви
точно благородни черти, например, вдъхновява в мен на определена борба, решителност. Имам предвид, че във всеки човек има така едно мъжко и женско начало. И другото, което забелязвам, е, че все повече се създават нови клишета, нови стереотипи въобще, че жената е унеправдана жертва, като с това не искам да отреча, че наистина по света има жени, които са жертви, но не виждам, нали, въобще по какъв начин тези нови модерни идеологии и начина, по който внушават своите идеи, по какъв начин решават, нали, конкретни проблеми. Например, проблеми, свързани наистина с потискането на жените в третия свят. Например, аз лично дори съм забелязала една тенденция, че нещата дори се насочват по-скоро към жената от средната класа, което, където, нали, според тях така има някакво скрито потисничество. И това много ми напомня пък точно за болка, така познатия ни соц и въобще марксистските идеологии, където пък буржуазията е лошата. И така в този дух съм си мислила, че пък и въобще и този етикет за потисната жертва, нали, така се заиграва с чувства на хората, което пък е много така успешен популизъм и въобще би казал, че този етикет продава. Да, т.е. Извинявай, че те прекъсвам, ще ти дам възможност да продължиш, но така, два аспекта, докато те слушах, така и аз така ми направих впечатление, се сетих. Едното е, че наистина за още филмите, поп-културата, това, което мейнстрима го налага като течение, има наистина един така завой неолиберален, бих казал, изцяло, даже не, защото ние днес ще говорим за равенството, което всъщност еднаквостта е различно от равноправието. Това е много важно да се каже, защото може би днес няма така нормален човек, било мъж, жена, който да не признава и да не търси наистина равноправието между двата пола. Между мъжа и жената, както в социален план, така и в семейен план, много пъти са споделени както отговорностите, така и задълженията, свободите. Но в същото време има, ти спомена за стереотипи, които се налагат, но има и едни архетипи, които са заложени в човека, така че тяхното разрушаване руши не просто социалната роля, защото това, което така определени течения искат да внушат, че пола, виждате ли, то е една социална роля, която човек може да променя, да се избира, да има някаква мимикрия в това, да решава. Нищо повече от това. Биология и до толкова. Имаме ли власт вече да влияеме и да променяме? Спокойно можем да го направим. Даже за мен е много тревожно едно изследване, направено така, в продължение на години. За последното десетилетие се оказва, че ръста на млади хора, говори мъже и жени, които искат да си искат промяна на пола, ръст е главоломен. Говори се за над 40 пъти увеличение на хора, които искат да си променят пола. Което в това аз не искам да осъждаме такива хора и да по някакъв начин да попада така, да бъдат нито игнорирани от обществото, нито по някакъв начин заклеймени, но в крайна сметка това говори за едно попиване на определени идеи, възгледи още в ранна детска възраст. Затова и може би ви направя впечатление, ти и Яна спомена за филмите, нали, но
това ми прави впечатление по филмите на Дисни за най-малките. Там тотално феминистката идея присъства едва ли не навсякъде. И ако феминизма все пак в, кажем, ако проследим неговото начало като такъв, нали, говорим вече като явно заставане правата на жените, понеже много е важно да разбираме и тук ще развенчаем някои митологеми, които така трайно, според мен, са се закотвили в съзнанието и все повече се внушават от определени кръгове, че видите ли, жената от древността съвсем доскоро е била възприета като човек втора ръка и едва в края на 18-ти и началото на 19-ти век започва едно пробуждане. Което действително има в, така чисто исторически, ако го проследиме, в средата или края, да кажем, на 18-ти век започва едно движение, което е за равноправието на жените, първо свързано с правата да имат собствено, след това с правата да гласуват, да бъдат въобще представени в обществото, което обаче, между другото, малко се споменава, но тези изконни човешки права, те са много пъти подкрепени от своите мъже, от своите бащи, братя, т.е. това не е нещо, което само жените са го желали и търсили, това го е търсило и мъжете, тези, които са били разбиращи, будни, които са имали това усещане, че и активна роля са изиграли за това наистина жените да имат, да им се дадат тези права. Още повече това съвпада и с отпадането на робството, т.е. това е едно изцяло възвръщане на определени права на хората, като участници в обществото, които във времето са били по някакъв начин имало върху тях, се усещали отнети или по някакъв начин накърнени. Така че това е важно да се каже, че феминизма от тогава той е постигнал отдавна своите цели, това, което е било тогавашната идея. Даже ние имаме примери в нашата история. По едно и също време, може би знаете, тук, когато се създават, още когато сме били по турско робство, се създават и девическите гимназии, и мъжките гимназии в Солун, мисля, че бяха първите. Тоест има едно наистина поставяне на жената в позиция тя да бъде образована, да бъде не просто домакиня, макар че няма нищо срамно в това, както някой иска да го изкара, че просто жената трябва да си знае мястото и че това нещо е натрапено, това нещо е поставено, защото Диана, ти може да кажеш най-така от първа ръка, една майка, дори с това, че е майка, че дава живот, че дава не просто биологично ражда дете, защото ти каза, има такива, които раждат, но след това го оставят било в дом или някой друг се грижи за него, което не мисля, че е добро, както за майката, за семейството, така и за детето най-вече. Но една майка, която поема отговорността да се грижи, да възпитава детето, нейната роля е въобще за негото изграждане като човек, като личност е много голяма. Не може да се сравни с нищо друго. И омалуважаването на това, защото следващите вълни на феминизма, може би знаете, те точно вече добиват не толкова социална, се търси социалните права на жените и наистина поставянето им като равноправни, говоря равноправни от към социални права в обществото, а вече се задълбава в една философия,
която има своите корени, бих казал, в една нездраво разбиране за това на мъжа каква е ролята, на жената, какво се е случило също така в миналото, в историята, защото изхожда от едно разбиране и това е така съвсем смисъл. Знае се, че съвременните, като Симон дю Бувуар, феминистки, които от началото до към средата на 20 век така са известни своите трудове, те изхождат от дървинизма, от материализма, въобще от едно разбиране, че човек е така един впоследствие развил се примат и това, което той има като социална роля, някакси така си го е грабнал от природата и от начина на живот. И видите ли, жената, понеже мъжа, той е някакси не усепадали по-творческите и по-така достойни за човек дейности, като да изобретява неща, да ходи на лов, пък жената с цялото си нещастие трябва да ражда и това било за нея една непосилна мъка и едва ли не първите хора са си хвърляли и избивали децата, за да могат да се спасяват и да живеят нормално. Това са реално така писани неща, специално на Симон де Бувуар, втория пол, доста така ключова и основополагаща в феминистските среди труд. Точно това постулира едно разбиране, че още от самото начало има нещо сбъркано, което съвременната жена трябва да се бори всички сили да поправи. И мен ми се иска да така заедно с вас да погледнем от различни страни тези митове, защото чрез тях се насажда едно чувство първо на мъжа, че той трябва да е така, по някакъв начин се чувства виновен. Даже, може би знаете, много феминистки организации, ти спомена, това е много хубаво, Яна, че го спомена за правата на жените в третия свят. За там наистина малко се знае, защото там действително е опасно да се работи. Там работят както мъже, така и жени за извоюването на тия права. Защото там наистина има битка, говорим чисто дори на физическо ниво. Докато в съвременния свят действително битката е на по-скоро идеологическо ниво в западния развитие, на който и ние принадлежим. Битката е за това да се пребориме за не толкова в едни условия, в които да бъдем конкуренти, защото, не знам, и вие ще споделите, но според мен тръгнаме ли по тази плоскост на конкуренцията и съперничеството, няма печеливши. Бих казал, даже сянката на тая война, тя, която се опитва да насъскват и да така да противопоставят било на полова, било на расова основа, било по всякакъв начин, сянката на тази война, тя ще се хвърли върху следващите поколения. Тя няма да бъде върху нас. Не върху тия, които вече са изградили по някакъв начин своя живот, ценности. Тя е за тия, които те първа, ако може да се омаловажи, примерно ролята на жената, на майката в семейството, да кажем, за да може след това тази роля да се поема от социални служби, психолози и всякакви така вещи в отглеждането, образованието, възпитанието на децата, институции. Според мен това е нещо важно, към което се обърнаме, защото аз не случайно така и темата сме я поставили. Дали тази мисия на равенство и въобще на едно конкурентно начало, бих казал, в отношенията,
е желана или нежелана. Интересно ще е, Николай, ти да споделиш твоето мнение. Така, разгърна. Така бих почнал за тази война, за която става дума, и това, което за това, че в момента има хора, които в крайна сметка са са решили как да живеят. Нали? Дали е съзнателно, дали просто като, как да кажа, просто продължават това, което са видели. И проблема на това е, понеже това е сами личните наблюдения, че много хора, които не участват, хората не желаят да участват активно в подобни дебати. Примерно казвате ми, какво толкова? И проблема е, че наистина в един момент тази война ще падне върху децата и дори, може дори, това се вижда дори в, примерно, моето поколение, неща, които родителите не са успели да предадат, не е имало някакво, как кажа, съзнателно учене на децата в определена посока, после то се отразява. Ти трябва отначало да преоткриваш топлата вода. Така че тези теми са изключително важни. И дори тук аз това, което смятам, че не е въпроса точно за или против мъжа и жената. Модерният феминизъм, аз съм твърдо не. За него това е моето мнение, понеже той не мисля, че дори помага и на жената. Говоря за този, който е наистина така ултърски феминизъм, много изключително, как кажа, агресивен и всъщност не помага на жената. И дори това се вижда цялостно. Мога да дам дори пример. В момента, както стана дума, вече има нови полове. Дори в САЩ това е практика. В момента се случва. Мъже, които са станали жени по някаква причина, които състезават прямо в спорта наравно с жените. И където те, примерно, не просто печелят, а поставят нови рекорди. Мисъл, и това нещо наистина вреди на самите жени. Искам да кажа, че всъщност тази битка и тези неща много щетяват и жената, и мъжа. Дори това, което ти каза за мъжа, че, нали, в момента той е като по условие той е виновен. Нали, мъжа, особено във филмите може също да го видим, като стана дума. Нали, белия хетеросексуален мъж определено носи вина или е злодей, или въобще насажат се точно нов тип клишета. Нов тип клишета и според мен е корена въобще, за да разберем нещо дали е добро или не е добро, трябва да търсим и самия му корен. Ти примерно спомена за тези идеи на въобще на феминизма, това, което е като, как кажа, като негов source код, който се корени точно в Дарвиновата теория, въобще в този материализъм, който властва. И според мен е точно дори този материализъм е едно от основните неща, които са направили този разрив между половете, между мъжа и жената, дори между поколенията, между бащата и сина, между майката и дъщерята. Смисъл има на много, смисъл, този разлом се случва на много нива. Дори мога да говоря примерно за мъжа, нали? И аз ще говори от страна на жените, аз по-скоро за мъжа, като дори това са процеси, които са тръгнали от страшно, страшно много време. Въобще мъжа да, нали, дори можем да видим, когато, примерно, като идва комунизма, се взима земята, нали, идеята на бащата като този, който, нали, дава така наследство. И въобще много неща, които всъщност са детронирали мъжа като смисъл, като призвание, което всъщност води вече до определено, нали, кофти моменти, като, нали, алкохолизъм, въобще някакъв мързел. И, нали, има много неща, които са довели до едно състояние на мъжа, което в момента се разпознава като патриархат. Нали, патриархата в момента е малко като едно плашило, с което се плашат хората. Нали, ето лошия патриархат. Но реално аз не мисля, че има много примери на истински патриархат в нашето общество. Мисля, че са изключително малко и дори идеята за мъжа, който му е сипа на ракийката салатката и жената, която притичва с мезето, нали,
това няма нищо общо с истинския модел за за това нещо. И според мен е важно да видим точно какви са талантите на мъжа и на жената, защото те са различни. Факт е, мъжа и жената са различни. В страшно много неща си приличат и са, така се припокриват, но има неща, в които са различни. Това е добре. Което е парадокс, защото нали, в момента се казва, ето различието е важно. Хем е важно различието, хем мъжа и жената, някакси трябва да са еднакви. Прекъсвам те, но така контекста на това, което и ти спомена, нямате ли усещане, че всъщност това, срещу което жените, няма да казва жените като цяло, защото според мен това е много също, което е насъдено така и внушено, че видите ли една група така крайни, радикални феминистки организации говорят от името на всички жени и се изказват сякаш това е призванието на всяка една жена да остави семейството си и да гради кариера. И сякаш всички жени така го чувстват и това е тяхна върховна потребност. Така се представят нещата. Но поне моето впечатление е, че това, което жените най-много упрекват, този тип жени, което най-много упрекват мъжете, че са деспотични, че са така по някакъв начин арогантни, те в това най-много заприличват на тях. Мисля, искат сякаш в това да ги бият, в тяхната игра. В мъжкия свят жените да станат по-мъже от мъжете. Което е наистина нещо, което е ще загубят на първо място самите жени, оттам мъжете им и въобще в това боричкане. Най-голями последствия, които ще се видят, това ще бъде в бъдещите поколения. Но кажи ми, Николай, какво е твоето виждане? Все пак има някакъв, за да се стига до тук, да има така, все пак мъжа, кажем така, като обобщаваш образ, съвременния мъж, сигурно има някаква вина. Защо така се получава? Къде е всъщност неговите пропуски или вина, или как смяташ? Еми, определено има пропуски, поне това, което аз съм и съм забелязвал и въобще като... Това е интересно въобще, че има много големи клишета относно какво е мъжа, мъжеството, дори в момента така мъжа или така батката във фитнеса. Просто мъжките качества, които са истинските качества, в момента ми някакви други неща са измислили, които са все едно мъжкото качество, нали, да си батка във фитнес или докато аз започнах отдалече от за бащата, за семейството. Според мен един от основните проблеми е липсващия баща. В много семейства липсващия или физическия някой път физически може бащата да е там, но да не си е поел ролята. И става дума като лидер, като как да кажа, като въобще стълб на семейството. Въобще мъжката роля е изключително и дори аз абсолютно не съм съгласен, че жената е била, нали, видиш ли, потисната в миналото, докато мъжа може всичко може да си прави, което според мен въобще не е така. И мъжа и жената са имали много, много важни роли. И мъжа не е могъл да отстъпи от думата си, нещо, което днешните мъже или въобще, нали, не се възпитава. И ти можеш да кажеш нещо днес, утре ще кажеш нещо различно. Въобще има едно цяло мъжество, което не е възпитавано в семействата. Нали, ми не е мъжко, примерно да живееш жена и да не се ожениш за нея. Това не е мъжко. Нали, може да дигаш 110 от лежанка, но това не е мъжко. Да не поемеш отговорност, да не се грижиш, да не пазиш семейството си. Въобще мъж има различна роля. Той въобще разширява територията на семейството. Също други клишета, които са мъжа просто като снабдителя с пари, нали? Който трябва от сутрин до вечер, нали, така да бачка,
пък да е... Или пък другата, нали, мъжа, който е мухлю. Аз не знам някоя жена дали иска да има... Нали, като в том, като става дума за равноправие, дали има жени, които желаят мъжете им да са мухлювци. Може би някой ги устройва. Просто според мен липсват мъже, липсва възпитание в тази посока. Дори като отношение към жената. Дори в днешно време е обидно, ако примерно подадеш ръка на жена или нали, нали, неща, които са били израз на уважение, днешно време дори може да се възприеме и като обида. Все едно, нали, казваш, че, това е, че тя е по-слаба. Въобще има много такива неща, които са навлезнали в нашето общество, които са, как да кажа, обесилват мъжа и определено мъжа има, има вина в това, защото не си, е, не си е на мястото, не изгражда определени качества. Няма, не виждам някаква продължителност в родовете, дори един баща да учи детето си. И аз дори от това поколение, което поколението на прехода, също мога да кажа, че има наистина много голям разрив спрямо това. Интересно, сега като и ти говореше, сетих, може би сте гледали и нашите зрители са гледали интервюто на Опра с Меган и Хари, което събра, нали, казва, че това е най-гледаното въобще в цялата история. Най-гледаният момент, по-гледан и от стъпването на Луната. Явно така интересът е бил голям. Но, значи, сега доколко там са си режисирани, има неща, доколко се целят въобще удара да бъде върху семейството и то монархическото семейство. Аз това, то е може би тема на въобще на отделен разговор, но това, което на мене ми направи впечатление, ролята на Хари в случая, принц ли е вече, не знам, все още също не знам каква е неговата титла, но то човек въобще отсъстваше. Нали? Когато една жена, те вече са били съпрузи, говори за това, че има самоубийствени мисли и това и не е получил подкрепа от семейството и човека, от който всъщност би трябвало да получи подкрепа първо от него, седи до нея и реално той седи на стола, ама го няма, защото явно го няма и тогава. Това, е, това наистина е голям проблем. Проблема е, че се прехвърлят определени решението на определени проблеми, по презумпция те се прехвърлят към обществото, към някакъв по-широк кръг, а мъжа като стоене, като заставане в, до своята съпруга, до своята любима, до децата си, рано отсъства. Значи той, както се спомена, може да физически да е там, дори с финансово да по някакъв начин, но, но отсъства като, като фигура. И тук не става въпрос. Това всъщност показва, че за мен е нещо изконно важно, което е важно да се разбие като митологема, която се, се внушава. Че видите ли, има някаква разлика между социален пол и биологически пол. И че едното било така обособено, пък другото човек може да си го избира. Защото това е много вредно, понеже изважда човека още от тази отговорност. Да, може да е трудно на моменти да бъде жена. Сигурно е трудно да бъдеш и мъж. Истински мъж. Нали? И двете неща са трудни. Не знам кое е по-трудно. Може би на жените е по-трудно да умеете да са жени, на мъжете да са мъже. Но това е предизвикателство, което ти е поставено от самия творец. И то ти е поставено там, за да го приемеш и да се развиеш в него и в него да разбереш всъщност истинската стойност на мъжа и на жената, т.е. на твоето естество, а не да избягаш от него в някакъв трети пол, четвърти. Вече те се нарояват, защото човек си търси вратички, за да може според всяка своя така, желание и страст и търсейки комфорт, да си намери това, което на него му е така изгодно. Докато интересно е това, така като въобще
пак се върна на образа на майката, защото въобще това разбиране, че видите ли майката, а пък би казали родителя, той е там поставен, за да бъде подчинен на волята. Примерно майката е подчинена на волята на бащата, на децата, тя ги обгрижва. Това е едно подчинение, което тя трябва да следва, което е за мен напълно погрешно. Значи още в древността то не биха могли и как да се възпитават и да се надграждат, въобще обществото да надгражда, върви напред, ако това се следваше, което в днешно време е модерно. Да видим детето, примерно, какво иска и според това, какъвто пол то си определи, каквато е неговата нагласа в живота, според това да му се даде. Напротив, родица на майка, тя е, едно е да търсиш благото на другите и да се жертва за него, друго е да търсиш да изпълниш волята на другите. Нещата са различни. Много пъти дори и малките деца, вие знаете, имате две дечица, знаете, много пъти те не знаят какво искат и в разстояние на една минута могат да искат 3, 4, 5 коренно противоположни неща. И ролята на майката и въобще на родителя не е според това да тича да изпълни, а наистина търси това, което е добро. Да разнае кое е добро и въпреки натиска от вън или отвътре в самото семейство, от деца, капризи и така нататък, да положи този труд на възпитание, на култивиране на добрите неща в потомството. Яна, извини, че по-мъжки си говорим, но сподели и ти. Убеден съм, че имаш наблюдения и как смяташ ти ролята на жената въобще примерно това също ми се иска и ти да кажеш от първа ръка, защото знам, че освен вкъщи с децата се занимаваш, имаш и така изгражда се и в професионално, имаш успешни проекти. Могат ли да се сравняват нещата? Може ли, примерно това, което днес много се застъпва, че кариерата, тя трябва да е на първо място, че всъщност това е част от равноправието, жената да може да бачка наравно с мъжа, за да може да получава наравно с мъжа, за да може всичко да им е по-равно. Дали да. Всъщност кариерата от семейството? Как смяташ? Да, наистина, аз съм чувала дори от разни така феминистично настроени жени, че дори добрите преференции за майчинство, което нали, всъщност е в полза за жените, за майките, е много средствата на мъжете и въобще на обществото да държат жената в кухнята. И както и ти спомена, така много са широко разпространени тези идеи, че въобще майчинството се свежда само до някаква биологична, дори животинска едва ли не функция. Нали, раждаш, кърмиш, сменяш памперси. Докато, примерно, това да изграждаш кариера е нещо по-творческо, нали, издига. Въобще дори поставя жената в една по-долна позиция, тъй като е, примерно, финансово зависима от мъжа. И тъй като така съм чувала, че нали, въобще тези борби за права на жените всъщност уж се борят за това жената да има свободен избор, дали да бъде майка или да гони кариера, всъщност по-скоро, поне за мене, са били много обременяващи да, и дори така, дори даващи някакви нови дефиниции за това какво е успеха, още едни нови ценности, които по-скоро не облегчават избора на жената, а го затормозяват. Не? Като, точно като показват още ролята на майката като нещо унизително, нещо потискащо подразбиране.
Не казвам, че нали, не, това не е трудно. Аз извинявай, пак ще прекъсна, но понеже ето сега пример за това, което казваш, са тези квоти, които искат нали, да наложат до еди коя си година в управлението на всички така по-големи компании, 50% са жени. Сега, за мен това е не толкова проблем, че смятам, че няма жени с качество, но ако се освободи такава квота, дали няма натиск към жените, те пък да я попълнат. Защото ето, дава се, казва се, ще има. И другото, което е, дали пък не остава един горчив вкус, в крайна сметка, защо те са там? Вкус имам пред в тях самите един въпрос, а и в техните служителите, над които те са поставени заради качествата, които имат, или заради това, че са жени. Което въпрос е общо човешки. Той не е, не може да се реши на този принцип. И според мен това е дебат, който той в някаква степен вече е преминал, т.е. има конкретни цели, но тези решения, които се взимат, тяхте плодове, наистина ще ги берат следващите поколения. Това исках да така да вметна и да. И да го изпълнят. Аз това забелязвам, че. Да, пък, нали, като стана въпрос за следващите поколения, някакси. Дори това желание да се запълни тази бездна между жените и мъжете, наречена gender gap, по-скоро отваря една бездна между поколенията, както и се казва, защото в крайна сметка тези неща са в ущърб и за децата, които се отглеждат в такава среда с подобни ценности. И така съм си мислила, че пък нали, е много важно да се гледа по-скоро, нали, тъй като става въпрос, че се правят определени жертви, така, особено когато човек е семейен, нали, не винаги неща, може да се занимава с всичко, което на момента, с което му се занимава. Така съм си мислила, че е много важно човек да има една вътрешна подредба в себе си, като гледа по-скоро на дългосрочните резултати, на дългосрочното удовлетворение от това, което прави. Нали, какво имам предвид? Аз лично съм виждала, че примерно един изпълнен, че изпълнения таргет, още добре свършения проект, ти дава една наистина кратковременна тръпка, нали, удовлетворение. Но това да отгледаш един прямо качествен, въобще да отгледаш едно дете, да го превърнеш в качествен човек, така да си бил до него в важните му и трудни моменти, е нещо, което е така се отплаща в дългосрочен план. И наистина става въпрос, че така много се опитва да се размиват ролите на майката и бащата. Дори така наскоро пък медиите гръмнаха, нали, с приемането на, нали, всъщност премахването на думите майка и баща в Американския конгрес, макар че там ставаше въпрос само за някакви документи, нали, с заместването им с термините родител 1 и родител 2. Така, аз лично, въпреки че така, защитниците на тази теория казват, че всъщност това се случва само по документи, аз лично вече го проследявам така много, дори в YouTube видеа, в определени реклами, там ми изкачат вече тези термини. И някакси, нали, точно това отглеждането на дете се гледа като все едно да си имаш кученце. Може би за едно кученце няма значение кой го отглежда, би майка или баща, но определено за едно дете има значение.
въобще специфичната роля на майката, разбира се и на бащата, но има неща, които така никой, нали, въобще никой друг не може да замени, освен майката. Например, това въобще е формирането на вътрешния свят на детето и на вътрешните му качества, вниманието, с което една жена е чувствителна към нещата, които преминава детето. И така, в този смисъл, наистина, по-скоро тези идеи обременяват. А според тебе, Яна, възможно ли някакси това да го правят жените дистанционно? Ето сега дистанционно се учи, дистанционно се ходи на работа. Защо не е дистанционно да си гледат децата? Как? Сега казвам малко и на шега, но понеже много от нещата, те наистина като тип професионален стандарт се възприемат ролята на родителя. Как го виждате? Споделете и двамата. Този тип дистанциране не просто от... Нямам преди само на екран дали може да се случва. Въобще човек да бъде дистанциран от... един вид да си изиграе ролята. Нещо, което... Нали, това, което се опитват, нали, тези трансхуманистични, въобще неолиберални идеологии да внушат на човека, че той си е там, за да си изиграе ролята, която е назначен, че, видите ли, до момента не е играл правилната роля или по правилния начин, даде му е нова роля, ново ампула трябва да има вече един родител, да, и с него да се образя, и ако може така, дистанцирано, т.е. едно дете там, което се е родило само по някакви биологични закони. Няма в това от Твореца вдъхнат живот, няма от промисъл, провидение за това. Просто има една така и случка на биологично и химично ниво и оттам човека трябва да положи, както, нали, ти го спомена, за както правата на животните, те си имат също права, така и правата на децата, и да бъде осигурено един така жизнен добър стандарт, и оттам нататък вече как ще бъдат възпитавани, това е работа по-скоро на системата, как ще бъдат, по какъв начин, в какви ценности, в каква култура, в каква религия дори, защото виждаме, че този секурализъм, който навлиза все повече, и той навлиза в съвременния, така цивилизован, бих казал, високо цивилизован свят, който е талон, който обаче до голяма степен виждаме, че бива по един много по... някой ще го нарекат примитивен, но той е по-скоро естествен начин, този свят бива завзет от, да кажем, общности, младсинства. Те вече не знаме доколко са младсинства, примерно с други разбирания, които за тях това да имат деца, да ги възпитават за своята култура, за тях това е основна ценност. И това виждаме не случайно в държави като Франция, Великобритания. Вече тези, които са изградили, или потомците на тези, които са градили тези държави, те на някои места просто са им, нямат думата. Те вече по някакъв начин са поставени или да бъдат от системата зависими. Тук говоря даже и за това, поставени някой да диктува как да си възпитават, как да се отнасят с децата си. И тук не говоря за някаква грубост и нечовешко отношение, говоря за чисто като ценности, като възприятие, мироглед. Или чисто физически биват измествани от, кажем, от
мигрантски вълни от такива хора, които идват и се настаняват и искат да раждат деца, да имат деца, да отглеждат семейства, държат на тези неща. Имате ли така наблюдение за това как се измества като че ли центъра, семейството вече не е наистина като една крепост за човека, а малко става като разграден двор, който всеки може да влиза, да дава съвет и акъл, ако се налага и да прави корекции и след това да си заминава, а ти оставаш да решаваш някои проблеми, които даже може да се окажат нерешими. И няма преди ти или вие, по-скоро съвременния човек. В името на свободата се отнема свободата. В името на човека се рушат основни човешки ценности. Не знам, кажете, може да имате и друго виждане или споделете. Аз относно системата бих се включил много за въобще за и като под система имам в предвид, че система това е, може да бъде дори система от вярвания, от идеи, както стана дума за феминизъм или каквато и да е друга идея или някакъв, нали, силен материализъм, който хората така или иначе вярват, болшинството. Това също е вид система и много интересно, тя се опитва да се промъкна между мъжа и между жената, между мъжа, жената и децата. И това, някой мога да каже, сега ние нито сме Норвегия, нали, там има такива дори крайни мнения относно как е. Но става дума за нещо друго, че в момента, в който човек не разбира семейството какво е като богатство, защото семейството си има тайни. Семейството е една тайна. И когато човек допусне, дори говоря, ето един пример. Отидеш на работа и почнеш с колежката да обсъжда жена си. Примерно, има мъже, аз съм виждал, нали, мъже, може би в кавички, защото това не е мъжко, обсъжда неща от семейството с, или пък жена, нали, клюкари. Което е интересно, между другото, двата пола, как някой път, като иска един да стане като другия, си предават общо взето най-лошите, така, как да кажа, най-лошите тенденции, вместо, нали, да се допълват и да си прибавят това, което е ценно. Така че това е също вид да допуснеш системата или БГ мама форумите или каквото идея ти да си споделяш неща, а не да се търси решение в семейството, като семейството това са всички, мъжа и жената и децата. В момента се търси решение, примерно режеш главата, нали? Все едно болите главата, да отрежем главата, ще ти бъде по-добре. И това са неща, които всеки един човек може да се замисли. Аз така, според мен, доста практично, доколко човек всъщност пази семейството си като територия, допуска определени идеи, неща, които да застават между него, съпругата му, децата му, или да си хвърлиш децата, което, между другото, ето по време и на въобще на социализма, където всичко и жената трябва да работи здраво на поточната линия заедно с мъжа, трябва да си хвърли детето някъде да седи прямо почти цяла седмица, нали, и се отделят нещата, после това води до, разбира се, до точно този геп, който стана дума за това, този разлом между поколенията, защото много от децата нямат истинско приятелство, нямат истински взаимоотношения с родителите. Просто това са така доста въобще като пример. Също, нали, това дори което се спомена за Мегзит, нали, има Брекзит, Мегзит е когато, нали, се отделиха принц Хари и съпругата му. Там също, нали, когато имаш проблем, отиваш при опера, нали, вместо да го обсъдиш, нали, със съпруга си или въобще да... Просто това са, как да кажа, кофти и модели, в които вкарват хората. Че решението може някакси така отвън да дойде, че всъщност, нали, друг ти е виновен, нещо, което дори в момента много силно се пропагандира. Ако имаш проблем, със сигурност някой е виновен за него, но не си ти. Няма в тебе вина, не говоря, нали, като, но да.
Това... Има наистина така, налагането на определени модели, както и ти спомена, но какъв е според вас така, изхода, какъв е добрия модел? Имате ли така наблюдение? Сега аз ще спомена нещо така пак в исторически план, защото като пример, може би част от нашите зрители знаят, други не, но пак така пример от историята, за да видим как пък в това минало, когато жените не са били чак с такива права, става въпрос за царица Елеонора. Това е втората съпруга на цар Фердинанд. Когато идва в България, той се жени за нея след като първата му съпруга почива при раждането на последното им дете. И тя вече на възраст, над 40, нямат собствени деца. Но тази жена започва една много активна кампания в България. Самата тя участва в няколко войни като милосърдна сестра. Започва дейности, свързани с изграждането на училища, на училища за милосърдни сестри, на пансиони. Още отдава цялата си сила и енергия в за доброто на този народ, който тя реално е родена в днешна Полша. Няма така преки корени с България. Няма нещо, което по кръв да е свързано, но тя се разпознава като благодетел на народа и въпреки, че мисля, че по-малко от 10 години, ако не се лъжа, тя остава в историята като една от не само която е доброжелателна или добронамерена, защото според мен това е днес, което се бърка и което кара много хора да бъдат пасивни. Те смятат, че като са доброжелателни и нещо така са добрички, това е достатъчно. А човек, който наистина създаден в и като добродетели, и като позиция, и наистина остава едно наследство, което е достойно и достойна позиция и в това се явява всъщност силата на жената. Въпреки, че нали, в исторически така, избори се говори, че тя не е нито е любимата на своя съпруг, нито успява да замести майката като на децата му, но спрямо народа, спрямо тя намира своята мисия, спрямо българския народ. И това за мен е един модел дори на жена, която въпреки на пръв поглед така не... Тя е царица, ще кажа някой, но съдбата и като жена не е така... не е завидна, не е поставена така в... по някакъв начин носена от своя рицар на ръце, както някой може би си представя така най-романтично или така за една жена желателно. Но въпреки това тя намира и с това показва всъщност, че една жена може да бъде дори в ролята на майка, може да бъде дори и да не е физически майка. Защото ето са някои жени ще кажат, ма нямам, примерно нямам мъж или не мога. Как да бъда пълноценна? И ето, когато имаш кауза, когато имаш нещо, за което да станеш да се вложиш, ти всъщност можеш да проявиш много, сега не би ги нарекал мъжки, защото те са общо човешки качества, но понякога можеш да проявиш и смелост, и милосърдие, и търпение, и воля, много повече от някой мъж. И това вече изгражда, това е истински освобождаващо. Поне моето виждане е такова. Но споделете и вие, ако имате така родени примери. Аз така си мислех, че така, нали, въобще съвременния феминизъм призовава жената да
да се самоусъвършенства въобще. Но някакси виждам, че едно такова самоцелно самоусъвършенстване само по себе си и въобще извън грижата за другите, извън взаимоотношенията, просто не съществува, няма как да се получи само по себе си. И въобще това примитивно така идентифициране на мъжи и жената, само въобще ограничението им до някакви такива примитивни, поне както се представят нещо общество, детегледач или доставчик на пари, някакси принизяват въобще дори влиянието на семейството, въобще създават една дори религия на егоизма, която в крайна сметка ощетява и децата. И така това, което пък за изход, това е сложна тема, но според мен наистина нещата се получават, когато въобще всички членове на едно семейство така се въобще търсят да имат общи каузи. И така ние специално развиваме много други неща извън кариерите ни и извън така. То може и мъжем и да сподели, но това е нещо, което така според мен всички трябва да търсят, въобще да се срещат душите ни извън просто някакви функции, които или задължения. По-скоро така да гледаме по-творчески на нещата. И на семейство, на взаимоотношенията. И сигурно може да се каже точно много неща. Да, това и според мен е важно, срещата извън тези, ти спомена Яна, така битови функции, но аз бих добавил и дори там да се срещаме ние да даваме нов прочит на тия функции. Защото много пъти дори определени неща, когато се правят с правилното отношение, те изграждат в човека други качества. Така че някой, когато въздиша, когато му е така, независимо мъж, жена, когато нещо трябва да направи за другия и в името на другия, а това му носи една тегота и смята, че по този начин лишава себе си от удоволствие, било от свободно време или... Това наистина ограбващо. Докато когато човек го прави с отношение, с, бих казал, посвещение, защото тези тип отношения, те изискват посвещение, те не изискват, както се опитват да внушат съвременните идеолози, да бъдем просветени. Да те просвети съвременната така култура на просвещението, тя ще ни просвети всъщност колко трябва да бъдем еднакви, равнопоставени в много неща. А всъщност, за да разберем истински отношенията, трябва да се посветим. Да се посветим на добруването на другия, на добруването на семейството, за да може дори да разберем какво наистина е добро за другия. Защото когато човек гледа от гледната точка на егоиста, от гледна точка на това, което е свързано само с материалното, с неговото благосъстояние в материален свят, то тогава дори хоризонта му е много, много къс. То не може реално да разбере истинските потребности. Добре, Николай, кажи и ти, ще ви помоля така за заключителни думи, защото темата е интересна, тя сигурно ще има и продължение и ще става отново въпрос за ролите, които сме приели, как, не просто как ги играем, защото това не е роля, която човек си изиграе, а действително персоната как я изпълва човек с
това съдържание с било в емоция, в дух, бих казал, в какъв дух живее човек. И това не говоря за религиозност, религиозното разбиране за духа, въобще с каква мисъл, с каква идеология, замисъл всъщност на едно, дали е замисъл е да се допълваме като мъж, жена, създаващи семейство, раждащи, отглеждащи деца, или замисъл е да бъде, аз го споменах, да има една конкуренция. Кой е по-пълнай, кой повече ще успее, кой повече... Но това е извън контекста на успеха на цялото. То е много малко. Този успех, който е само за единия. Но споделете и вашите виждания. Да, това 50% някакси не може да работи в любовта. Там има, както стана дума, има 100%. В смисъл, всеки отдава според възможностите си колкото може. И въобще да си правиш сметката в любовта не е хубаво нещо. Въобще така и човек като да гледа кой какво има и като задължения, пък да направи точно толкова, не повече. Въобще това са много такива наистина детински неща и егоистични. Аз бих казал, че семейството има... Така за хората, които може би им се струва далечно това нещо, има нужда една предефиниция, само че не е по начинът по който го правят тези движения, а по-скоро предефиницията е вътре в самия човек, разбирането му за това и да видиш всъщност семейството или мъжа и жената има изключителни дарби и таланти, в които не може да се каже кой е повече, нали, няма съревнование там, има допълване. За мен това е най-силното и разбира се бих призовал въобще мъжката част да търси тези високи каузи. Така да държи гарда и да бъде дори това рицарство или... Това става дума едно време, нали, става дума за рицарството, когато се пак определен натиск, който има върху хората, тогава се е развило като култура. И днешно време има нужда от такъв вид, нов тип култура. Тя не че е нова. Тя също е нещо естествено за нас. Дори това е много интересно. Като още мислих за тази тема, че всички искат да живеят природосъобразно. Нали? И дори това се казва, ето, трябва да опазим природата. Нали, а природата на мъжа и жената, това, което е естествено от твореца, от дизайнера на мъжа и на жената, което е вложено в човека. Защо това да не пазим? Защо да не търсим това да го развием? Но то не е само, не е биология само. То е много повече. Така че това е така, може би заключителните ми думи. Това да търсим да развием, да намериме този смисъл, който е вложен в нас и да го развием, а не да се опитваме да пренапишем неща, които по-скоро биха довели до така още по-голям разрив между хората и не до свобода в никакъв случай, нито и до равенство, до някакси близо, защото равенство дори като мъжа и жената да бъдат, да могат да са близко един до друг, като общуване, като въобще като творчество, и това приятелство, което вярвам силно, че е възможно. И това приятелство наистина и отвъд биологията, когато наистина са като личности да бъдат едно. Както са се родили мъж или жена. И това е възможно. Това е така, което бих заключил. Темата наистина е много огромна. Така... Така, наистина и аз те подкрепям в този призив към мъжката половина, защото колкото и да звучи за някое архаично или така, по някакъв начин да смятат, че това е отживелица, то наистина има едни начала в мъжа, които той трябва да застане за тях. За да бъде истински мъж,
за да бъде истински достоен продължител на рода, трябва да застане за тези отговорности. И действително тогава, подавайки на своята, подобно на рицар, на своята благородна дама, давайки най-ценното, което има, своята любов, своята грижа, защото любовта, тя съдържа всичко това, тя е качество, тя не е просто емоция. Може би в днешно време това се така, просто има друг прочит. Всеки говори за любов и в съвременните така култура на мейнстрима много там, нали, любовта е много тръпката. Това много често се презентира като любов, докато в дълбочината любовта е действително сбор от много качества, които я съдържа в себе си, които човек изгражда във времето и бих казал тази надпревара много пъти изяжда от нашата енергия, за да изградим действително едни взаимоотношения, които са, не бих казал равенство, защото няма равенство, в смисъл това е само поставиш равенство между две личности. Те са различни. Всяка съдържа в себе си уникални качества, уникален потенциал има, който да разгърне. И не е нужно да са равни, за да бъдат в хармония, в съгласие. Но сподели, Яна, и ти заключителните думи, за да можем да, като една благородна дама, ти даваме на тебе отново думата. Ами, да, аз така си мислех, че като стана въпрос и в каква ценност на среда ще живеят и ще живеят децата ни, така забелязвам и този един парадокс, който има точно в тия идеи, които прокарват, нали, различните конвенции за защита на жената, защита на детето. В същото време движенията, които застават зад тях, някакси пък от своя страна застават точно срещу тия изконни ценности, които са свързани точно с свещените начала в човека, в мъжа и жената. И въобще въпрос е дали това изкуствена битка за равноправие наистина ни освобождава вътрешно, въобще ни дава някаква вътрешна свобода да избереме това, което е по-ценно и по-важно за нас, или е просто някаква нова методология за получаване на повече власт и контрол над другия, ще използвайки този принцип раздели и владей. И така сетих, когато 7 годишна ни дъщеря разбра, че ще участваме в предаване, така се зарадва, и като разбра темата, каза дълбокомислено, че ето, равноправието е всъщност любовта. Ние се засмяхме, но наистина, като става въпрос за любовта, това е нещо, което не може да се узакони, и не е тази любов на кратковременната тръпка, ми наистина тази любов, която е свързана с верността, въобще с отговорността, всеки да поеме своя дял в изграждане на цялото. И въобще, както и се казва, който служи на другия, е по-голям, всъщност, което е обратно на, така, на съвременните разбирания. И че това си мисля, че пък прехвърлянето на вината така никога не е могло да спаси света. Напротив. Така. И така. Просто това да всеки да поема отговорност за и въобще да, и в това се разкриват и дарбите и талантите на всеки. Така, в грижата за другия. Да. Ами, така, и аз искам да кажа няколко заключителни думи, които някъде и обобщават това, което днес се сподели.
Мисля, че не е срамно човек, не само не е срамно, но въобще е много важно това разбиране да усещаме, че винаги сме под нечия власт. Че ако приеме, че жената драговолно в живеейки и изключвайки с брачен съюз със своя съпруг, приема да е под негова власт, но това е съвсем доброволно и съвсем волеви акт. Това не е нещо, което да бъде тя заключена в него, а напротив, това отключва. Както и мъжа, това е също, според мен, много важно той да се усети, че приемайки, да кажем, в семейство, когато влиза да изгражда семейство, той също по някакъв начин влиза пък под властта на грижата за семейството. Така че винаги човек е под нечия власт. Може да бъде под властта на законите на Твореца, който е постановил по определен начин да се изгражда на семейство. Може да бъде под законите на други идеологии, на други разбирания, които обаче виждаме, че те дори на биологично ниво те не могат да съхранят човека, не могат да го... дори на биологично не говорим след това и в възпитание, в ценности, по какъв начин и какъв модел изграждат в него. И тук го казвам това не за да има укор към определени, да кажем, хора или личности с определени сексуални ориентации или пък идеи, които изповядат, а да се разбере, че за всяко нещо, решение, избор, който човек прави, има определена власт. Тоест, дори когато несъзнателно човек го избира, в него говори възпитанието, в него говори съвестта му. Тоест, това са все неща вложени, за да имат власт на човек. За да не може човека, както е, нали, модерно, че най-голямото щастие е да прави каквото си иска. Бих казал, че ако човек прави каквото си иска, той ще се погуби. Но много бързо. Напротив, има неща, които са поставени от човека, за да го правят не каквото иска, а каквото е добро и каквото трябва. И искам така и още една на финала, и още един мит, така, който е много разпространен, да ние споменахме, но така да го кажем и директно, че конкуренцията тя много често поражда и комфортизъм. Конформизъм, извинете. Конкуренцията поставя човека в едно положение, хем да бъде по някакъв начин да се надпреварва с другия, хем да бъде като него. В смисъл да бъде, мъжа да бъде като жената, нали, и да я превъзхожда. Жената пък да бъде като мъжа, обаче да го превъзхожда. Тоест, отнема се от това, което е уникалното, това, което е вложено в самото естество на мъжа, на жената, в което те наистина могат да бъдат, не могат, те е добре, трябва да бъдат един спрямо друг, като в една хармония, нещо, което действително да бъде като един оркестър, в който няма по-важен инструмент или и дори да има пак богатството на музиката, на това, което се излъчва, то е, или както в една картина, няма по-важен цвят. Няма по... Има нещо, което е една цялост. И това е всъщност, което остава. И това е цялостното въздействие. И според мен това е много важно да разбираме, че ние трябва да излизаме от затвора на собствените си амбиции и собствената, така, и казва към жената днес натиска е за тази еманципация. Когато обаче, когато се впрегне в нея, тя
тя бива ограбвана. Може да има в нея много приятни така неща, които на моменти носят моментно удовлетворение, било успехи в кариера, в развитие, но ако това ограби нейната същност, тази раждаща природа, защото една жена, тя ражда, пак стигаме на това, не само биологично, тя ражда, възпитава в ценности, в, дори на едно ниво, което след това не е случайно, тези психолози роват се после в детството, нали, искат да видят там какво се случва, защото разбират, поне това разбират, че там се случват неща, които се закодират в човека и остават в него до вече до старините му. Дори и той да не си дава сметка и да ги и да са на някакво ниво неосъзнати. Така че, действително, посвещението и служенето един на друг дава тази свобода, която иначе се обещава от много така шумно и с много така с пълни шепи я раздават. Обаче такива хора и такива сили, които въобще не са свободни. Които, напротив, надъхват човек срещу човека, поставят, пак казвам, този конкурентен принцип, който обаче е неработещ. Значи той може да обслужва определени интереси, корпоративни и така нататък, но е неработещ спрямо естеството на човека. И това е много важно за мен, така да даже като въпрос, нека остане в зрителите, а и в нас, защото това е нещо, което ние живееме в такова време. Казва, че вече живееме в постхристиянска епоха. Обаче дали няма да се окаже след време, ако човек е апатичен, ако си казва, това сега не ме интересува, мен си ми харесва. Дали няма да живеем в постчовешка епоха? В епоха, която човека ще бъде като същество, като творчество, като култура, като още това, което е вложено в него, ще сме го предали и ще сме го оставили и ще бъдем просто едни фикушчета в саксии, които получават постоянно много добре поддържаща захранка отвън. Защото истинският потенциал е това, в което човек успее да реализира, да даде спрямо другите, в което и мъжът и жената имат своя много важна роля, в която наистина като екип, като отбор, а и бих казал и оттам нататък и цялото семейство, а и семейството от семейство, което е обществото, пак единствено като отбор и като екип може да постигне. Това са и моите заключителни думи. Благодаря на тези зрители, които днес ни гледаха, които са съпричастни с това, което коментираме и надявам се, ако някои отговори не са ви харесали, потърсете. Ако пък са ви харесали, потърсете отново тяхното разгръщане в живота, в взаимоотношенията, защото темата наистина е... Тя не е голяма само като нещо, което трудно ще се изговори, но тя касае всеки аспект на живота. И тя за това е голяма. Понеже всичко това, за което се спомена, то може да се разгърне в взаимоотношения, родители, деца, мъж, жена, приятелски кръгове, защото там също ние проявяваме братство или пък сестринство, проявяваме бащинство към някои, може да не са ни биологични деца, но бащинско чувство също може да се прояви. Така че във всичко това имаме един широк фронт, в който не да воюваме за надмощие помежду си, а да воюваме за надмощие на човешкия модел.
на този човешки съвършен модел, който е по образа на Твореца. Нищо по-малко от това няма да донесе победа. Благодаря ви, благодаря ви за вниманието, благодаря и на гостите, Николай, на Яна. Благодарим. Благодаря и аз. И ви желая хубава и спокойна вечер.